Добре дошли отново в студиото на нецензираните новини от цял свят. В днешното предаване ще се посветим на подрастващото поколение. Днешните младежи и девойки прекарват средно около 6 часа на ден пред телевизора или компютъра. Много от родителите са на мнение, че децата им могат да научат полезни неща от добри предавания и интелигентни компютърни игри. В действителност показват научни изследвания точно обратното. Манфред Шпица, реномиран научен изследовател на човешкият мозък, обяснява в доклада си «Дигитална деменция», че човешкият мозък е в състояние да се развива само тогава, когато отделни мозъчни клетки осъществяват логически връзки помежду си. При натискане на мишката или клавиатурата не протичат такива процеси, което означава, мозъкът не се развива и не протичат учебни процеси. Тези факти показват, че деца, които консумират систематично дигитални медии, рискуват да затъпеят. Ако желаем едно интелигентно и здраво мислещо подрастващо поколение, е необходимо да предложим на децата си възможността да опознаят света с всичките си сетива, сърце и разум. С тази мисъл се разделяме. Бъдете наши гости отново и на 27 август.